Ами при премиера винаги изненада, защото той вчера каза, че няма да подава оставка, а днес каза, че ще я подаде. Затова нека да изчакаме самата оставка, за да сме сигурни, че наистина има оставка на правителството. Иначе, колкото за политически акт, аз го съветвах да го направи това, тъй като недоволството на хората не е за сметките, то е за цялостната политика и на този, и на предишни кабинети. Това беше логична стъпка, трябваше да я направи. Освен това, той спасява себе си и партия ГЕРБ по този начин, тъй като ако беше останал до края на мандата, ще се срине до нула. От 2009 година тук може да извадите мои изказвания в парламента, в които аз им казвам: следвайте народния интерес, иначе ще се сринете като НДСВ, 120 депутати, 0 депутати. Те се ослушваха, подсмихваха и сега виждат, че съм бил прав. Само че отново съм лош пророк и отново искам да дам съвет сега какво да се случи, за да не потънем в анархия, в безредие и в политическа демагогия. Трябва да стане следното. Следва служебен кабинет. Ясно е, че мандатите тук не могат да бъдат реализирани от никоя партия. Следва служебен кабинет. Огромна е отговорността на президента. В този служебен кабинет не трябва да намират място нито един представител на партия, която е управлявала досега България. Сама в коалиция, в изпълнителната власт по някакъв начин. Нито един такъв представител. Тоест, моментално да спрат да си точат зъбите сини, всички видове сини. БСП, ДПС. Пази Боже, това сега оставяне, тази оставка на Борисов да предизвиква връщането на БСП и ДПС. Не, благодарим. Така че те не трябва да точат зъби за властта категорично. Не трябва да точат зъби за властта също някои нечистоплътни играчи, които сега използват народната енергия и се опитват вътре, правейки се на надпартийни, безпартийни, всъщност да регулират към някакви нови партийки, с които да влезат в властта, без да е ясно каква програма имат. Това, което аз казвам, е категорично програма, програмни ясни намерения. 1, 2, 3, 4, 5. Така както са написали 7 или 8 изисквания, протестиращи, така трябва да се седне на една кръгла маса, да се видят техните изисквания, да се видят политическите идеи, които до сега не са били реализирани, защото 90% от тези искания ги пише в програмата на Атака. Но не го казвам за да парадирам, а просто защото има история. Нещата не тръгват от днес. Аз съм бил свидетел тук в този парламент на много драматични събития, включително палежи и чупения. Така че не трябва да се паникьосаме, трябва много разумно да се седне на преговори. Ход номер 1. Сядане на преговори, кръгла маса с инициативни комитети на всички протестиращи. Протестите не трябва да спират, защото една от целите на оставката сега е да се отпуши клапана и да няма основания за протести. Те трябва в момента да преминат на нова фаза, т.е. вече да се организират тези хора, да посочат искане и представителство, защото да спрем с демагогията, да не се политизира. Щом излезеш на улицата и имаш искания, особено такива, които имат в момента, ти си политик. Оттам нататък носиш отговорност. Да не се крият зад анонимност. Да застанат хора, които могат да формулират ясно мисли и идеи. Да застанат да се формулират тези идеи, за да не се изпарят и така. Отново да се изхъби енергията на народа, защото имаме революционна ситуация. Тя трябва да доведе до нов икономически модел за България. Сега е прекрасният шанс да се разделим с колониалния модел, да изгоним всички чужди монополи, да потърсим сметка за всички приватизационни сделки от 90-та до сега, в които има огромни престъпления и това беше ограбването, заради което българите сега са с ниски доходи. Трябва да има съд и санкции за тези, които са правили тези сделки. Иначе нищо не правим, иначе просто си играем на политика. Това трябва да залегне в една програма и да видим как да се изпълни. Аз лично не претендирам за власт, аз съм готов с моя опит, мъдрост и също така рани от палки, ако искаме да сме актуални, да съветвам всеки, който, освен това не съм участвал в нито един кабинет до сега и не съм подписал приватизационни сделки. Трябва да си им ясно разграничение да се прави между тези, които продаваха България на парче за жълти стотинки и тези, които се бориха против това. Аз съм един от тези, които се бориха и се боря срещу това. Така че от тук нататък България трябва да тръгне по път на връщане към собственото си към собствената си национална идентичност. За да върнем българските ресурси, да се изгонят не само ЧЕЗ, всички чужди монополи. Това са оператори мобилни, това са супермаркети, вериги, които ограбват българския производител. Това са златодобива. Всичко това ще позволи
моментално доходите на българите да получат едно европейско, средно европейско ниво. Там нататък да се направи икономическа програма за производство и развитие истинско. Не да чакаме подаяния на Евросъюза, с които да потъват в близки до властта фирми. Истинска икономика трябва да заработи, да произвеждаме, изнасяме, за да си върнем самочувствието на европейска държава. Това е програмата, която трябва да се напише, по нея да се работи. Най-важното е служебния кабинет да не влизат лица, вече свързани с досегашни управлявали партии. Ако това се изпълни... Ако ви посочат вас, ще влезете ли в това служение? Преди всичко трябва да има съгласие между тези, които протестират сега и тези, които не са били отцапани до сега във власт и приватизация. Всичко това може да стане с отворени за всички медии публични преговори, както беше кръглата маса 90-та година. Тя се предаваше по телевизията на живо. Продължи 3 месеца. Сега имаме вече много натрупан опит, не е нужно 3 месеца. Тогава нямаше конституция, нямаше основни правила. Сега имаме основните правила, просто трябва някои неща да се коригират и да се начертае ясна програма, по която да вървим напред. Това може да се случи в доста кратък срок, седмици, аз съм убеден, след което да се отиде на избори, но следващия парламент, ако може, много се моля, Господу, да не бъде пълен с безхаберни хора, които не знаят защо са тук, които не знаят какъв е националният интерес и които гласуват въздържал се и се измъкват от отговорност, а да бъде пълен с хора, които знаят какво искат и знаят как България ще напредне с добри доходи, с производство, с обиране на безработицата и с достойно заставане сред европейски държави. Ако трябва да се обърнем към Русия, Китай, Индия, Бразилия, ако трябва да се обърнем към целия свят, който е много по-широк от Брюксел, но да направим България в следващите година-две така, че да дръпне. Това трябва да бъде програмата за изпълнение и на служебен, и на редовен кабинет. 28 април, добре ли ви се вижда като дата? Как я преценявате? Точна дата не мога да преценя, защото това зависи от даване на мандат, връщане на мандат, след това има 2 месеца срок, който служебен кабинет трябва да се проведат избори. Общо дето се очертава не по-рано, сега сме февруари, март, април, май може би. Нещо такова, май. Господин Сидеров, как ще коментирате решението на Борисов да не участва в консултации за служебен кабинет? Правилно решение, тъй като и той е бил 4 години в изпълнителната власт и носи вина за това положение, което е сега. Не е основната неговата вина. Значи основните приватизационните сделки не са правени при ГЕРБ. Това е вярно. Но ГЕРБ сега опира пешкира, защото се забави, защото не се слуша тия съвети, които им давах и то най-доброжелателно. Аз имах доброто сърце и желание да ги насоча в път да отговарят на... Те това го предскачаха, те говориха за пазарна либерализация. Света се тресе, либерализма се срути. Този капитализъм, който го познахме, се срути. Сега имаме нужда от нови модели, в които да има държавно регулиране, социална справедливост. Без социална справедливост напред не можем да вървим. И това трябва да бъде задача номер 1 на всеки, който седне в кресла на властта. Иначе ще бъде пометен от нови протести. Да не си мислят сега някой, че ето сега отвори ми се пътя и сега ще стана ерикъв си министър. Просто да не си мислят повече за властта като топли служби и далавера. Това трябва да приключи. Аз мисля, че приключва пред очите ни. Властта трябва да бъде само и единствено отговорност. И отговорност пред народа. На време ли оттеглихте подкрепата си от това правителство? Аз се оттеглих в момента, в който видях, че те не се слушат това, което им казвам. В момента, в който видях, че изневеряват на народния интерес и го тикат под кревата, под килима. В този момент видях, че просто няма смисъл повече да давам тази подкрепа аз и преди това им казах в очите, че вървят по грешен път. Вижте наистина изказванията, казвал съм им го, те го слушаха и гледаха нагоре, все едно нищо не им го. Той си говори там, Сидеров, нещо. Те не могат да разберат, че това са изстрадани неща, че когато ги говорят, това са идеи, за които съм платил много. И не мога да си позволя лукса само да си бъбря. Наистина трябва да се скъса с колониалния модел. Да, знам, че това изисква характер и мъжество. Да, знам, че веднага външни сили ще се намесят, че кажат, чакай, къде отивате? Обаче как го направиха в Венесуела, в Еквадор? Как го направиха там Чавес и Корея, техните президенти?
Ами какво направиха? Изгониха чуждия монопол. В венецуелския случай Петролния, в еквадорския беше за храни. United Fruit или неговото преобразование. Изгониха ги, върнаха ресурсите на държавата, повишиха рязко стандарта. Хората видяха, че може да има нормални болници, училища, а живееха в мизерия. Те сега не искат да чуят за друг вид управление. Но за това си иска характер. Да, вярно, спечелваш си врагове. Да, вярно, световната олигархия започва да те сочи като националист или комунист, или фашист, или лош. А Уго Чавес го рисуват с свастики, както мене ме рисуваха. Всъщност той е народният човек, който каза, ще върна богатството на Венецуела. Тя е на едно от първите 5 места по петрол, а хората там живееха като животни, мизерни. България гази злато за 700 милиарда и хората ходят бедни. Ето този парадокс трябва да се поправи и се надявам да се поправи. Надявам се сега... Трябваше ли обаче да се стига до кръв на Орлов мост, обсада на парламента? И с тази ли кръв ще остане запомнен всъщност Бойко Борисов в историята? Тези протести беше ясно, че няма да спрат. Беше ясно също така, аз не знам защо Борисов изчака кръвта. Стана му ясно, той би трябвало да е видял, че тези протести не са, както пише на един техен плакат, това е процес, а не протест. Че те не са, както са бивали други там, излезат нещо, после се успът. Явно се вижда, че тук вече нямаше как да се спрат. И беше логично, че след като ескалират, ще се стигне и до сблъсъци. Тоест, властта и полицията не направиха, преди всичко властта, защото полицията е изпълнител, държавната власт не направи превентивната мярка. Да каже, да, добре, ако Бойко Борисов беше подал оставка преди 3 дни, нямаше да стигне до кръв. Той се бави, мисли, умуваха, някъде изчезна, после се появи и накрая каза, няма да подавам. След което вече видя, че има кръв и идвам да подавам. И заради това всъщност ще остане в историята, така ли да разбираме? В историята аз ви казах, аз съм бил свидетел тук и на сцени на насилие, на палежи, на тази сграда, на сблъсъци и кръв. Имаше пак 97-ма, имаше превързани глави, окървавени. Но кръвта и тази ескалация на напрежението показва, че имаме революционна ситуация. Слава Богу, че няма жертви. Това все пак да кажем. Има ранени, но няма жертви, защото можеше и до това да се стигне. И тук е забавянето на правителството вече наистина е за огромна критика, защото те чакаха вече да видят, че няма накъде и тогава. По-нормално и по-кротко ще да минат нещата. Ако... да се случи с монополите. Зависи кой ще вземе реално властта. Ако я вземат пак такива либералстващи протежета на тези лобистки кръгове, ние имахме министър, който е бил менеджер в ИЕВН. Какво искате? Той да работи, да изгони ИЕВН. Няма. Той беше свързан. Трайчо Трайков. Колко пъти му исках оставката, накрая ме взеха. Добре, но не е достатъчно. Тоест, трябва да дойдат на власт хора и да имат властта хора, които да имат смелостта да ги изгонят. Това може да стане. Категорично. Да, ще пищят посланици, ще се наместват някои другари от Запад, защото ще бъдат ощетени да ни грабят, но ние ще кажем, много съжаляваме, но грабете си някой друг, ако искате, който ви позволява, ние не позволяваме. Така че трябва да се изгонят. Трябва да се потърси сметка за приватизационните сделки. Само ще ви кажа, Рафаел Корея, президента на Еквадор, какво направи? Той обяви за неморални сделките и изключванията на дългови споразумения от предишните правителства, които продаваха страната му. Обяви ги и ги анулира. Какво му направиха? Нищо. Да, сочат го за лош щатите, ама... Европейския съюз трябва да се държим като европейска държава. Да кажем, достоинството и доходите на българите са на първо място. Уважаваме чехите да дойдат на море тук, да заповядат, но не и да ни грабят. Австрийците също. И така с всички. Това трябва да им казваме. Иначе те няма да ни пожарят нас, ако ние не се пожарим. Това с по-ниската цена за тока от март месец и отнетия лиценз на ЧЕЗ, какъв политически ход? Не е достатъчно 8%, това, което говори Борисов, и то се видя, че нямаше реакция на успокоение. А 8% е нищо. Тока трябва да падне до нива, до които да може да се плаща. Доходите автоматично също паралелно да растат.
Аз пак казвам, че 500 лева пенсия и 1000 лева минимална заплата са изпълними в рамките на една година време, ако властта е в правилни ръце. Ако не е в правилни ръце, и следващите ще ни говорят, няма начин, стягате коланите, повече не трябва това да се допуска. Просто трябва вече много ясно всеки българин да мисли кого избира, кого излъча, кого изпраща. Сега протестиращите се замислят много добре. Тяхна е отговорността огромна в момента. Дали те ще излъчат способни хора, разсъдителни, последователни, безстрашни и великодушни, така както Левски го каза. Такива трябва да бъдат водачите. Ако не са такива, казва Левски, цитирам го, те ще оленянчат всичко. Имаш опит обаче да бъде разбита организационния комитет, който организираше протести. Ще има опити. Сега аз не виждам такива. Да, ще има такива опити, защото сред някои от тях им замирисва на власт и те започват да се настървяват. Ето това трябва да се парира. За да не изхъбят енергията на стотици хиляди, няколко тарикати, те трябва да бъдат елиминирани от самите хора. Хората трябва да си отворят сетивата, много ясно да видят кой сред тях е тарикат и кариерист и кой е истински народен човек. И да излъчат народния. Иначе има опасност и те да излъчат някакви политтарикати, които да се направят на народни водачи, след това да седнат в креслата на властта и да забравят приказката за стълба. Те трябва да внимават. Добре, благодаря ви.